Здрасти, банда! Днешното видео е много кратко и е ето за тая лампичка на Уанзи. Името на лампичката ще ви го напиша някъде в описанието или в заглавието, или където намера за добре, защото не го помня. Лампата я взех, защото е RGB LED, който мога да ползвам доста мобилно и ми изглеждаше подходяща за цената си, скромните 5-60 лева от Алито. Тук в България някой я продава за 100-100 и нещо, всеки сам си преценя откъде да пазарува, както се казва. В края на видеото ще ви кажа за какво смятам, че е подходяща и за какво не лампата, но преди това нека ви разкажа какво аджеба представлява това нещо, поне като характеристики общо взето. Това нещо свети в бяло, свети и в разни цветове, като свети в цветове, обаче свети по-слабо. Има и всичките режими там, които са телевизор, папараци, полиция, линейка и така нататък, вградени. Зарежда се с USB-C. Батерията му държи на бяла светлина и на пълна мощност, т.е. на 5600 келвина и на 100% интензитет, около час и половина, час и 45 минути. Това е от старт до финиш. Демек, като я пуснеш на 100% и след час и половина, сметай, че нямаш вече лампа. Хубавото обаче е, че през тия час и половина не си променя интензитета на светене, т.е. не почва да свети по-слабо след 50% батерия и надолу. Някои лампи го правят това, гадно е. Другото хубаво е, че може да и боднете USB-C зарядното, да и пуснете ток от някъде и да си свети завинаги. Или докато нещо в нея не изгори, обаче още не съм имал възможността да я изпържа с нещо тая лампа. Тествах дали работи с зарядно, защото като и падна тока, я ръгнах в компютъра на столния, светна, тръгна и си светеше както трябва да си свети. Така че да знаете, че това също е опция за тези от вас, които искат да снимат по-дълго време и им трябва някакво такова малко осветление. Ако имате някакви конкретни въпроси за лампата, които не ви отговарям с това, което ви давам сега като информация, моля ви се, напишете го долу в коментарите, за да мога да седна да го пробвам и да ви кажа. А пък ако се познаваме, ви пишете налично да ви дам лампата да си я тествате. Лампата я тествахме с един колега фотограф и двамата сме на мнение, че за запълващо осветление при стрит-аджийски сумрачни работи е супер. За видео е супер, т.е. за видео на лайвстрим или ако седнеш така както аз снимам и говоря някакви неща пред камера, с тая лампа мога да оправя нещата, ако нямам никаква друга лампа при мене. И за такива не много обемни неща да трябва да се осветят, също е много подходящо. Ако сте гледали предното видео за продуктова фотография или по-предното, вече не знам, с подобни 2-3 лампи може да си направите приличен сет за продуктово. Имайте предвид, че все пак това е пръчка, която свети и ако снимате нещо отражателно, ще си личи в ето. Нали? Очилцата ми, виждате как имате една светла чертичка от лампата. Да, става, обаче формичката на блика, ясно е какъв ще е. Така, за да не става 100 000 часа дълго това видео, аз лично бих я ползвал основно за TikTok Live или Instagram или за някакви такива Reels и на места, които искам да се светна малко, но нямам с какво. Не е много голяма, супер лека е, от някаква супер ефтина пластмаса е. Нали, смисъл, не очаквайте, че е брутално добре направена тая лампа. Обаче съм я изпускал вече веднъж от метър-метър и нещо на бетон. Оцеля. Нито се спука, нито се начупи. Очудващо, но оцеля. Така че и това е плюс. В общи линии, идеята ми е, че ако ви трябва нещо, с което да се светнете, докато имате Zoom разговори, ако често влизате в срещи, ако правите някакви консултации, ако искате да запишете видео и да обяснявате нещо покрай компютъра и да имате и скрин рекординг на това, което правите и все пак да се вижда кой говори, за такова осветление също е супер. Ще ви покажа няколко кадъра, ако мога да ги монтирам и да ги намеря. Тествах я за една приятелка да ѝ покажа колко силно свети, като си я сложиш на монитора или до монитора. Така че за тези неща е екстра лампата. За фото малко по-малко екстра, но пак става, върши работа. Ще се опитам да ви намеря някакви кадри, да ви ги покажа и тях. И мисля, че това е всичко, което мога за сега да ви дам като информация. Както казах, долу в коментарите с въпросите, харесайте видеото, цъкнете subscribe в някой от ъглите, едно квадратче трябва, не знам в кой ъгъл излиза. Това е. Хайде, чао сега от мен и до скоро.